Добър ден! Днес имаме удоволствието от King България да ви представим автомобил Subaru Outback с двигател 2.5 с мощност 172 конски сили, произведен 2010 година, с монтиран газов инжекцион King MP48 OBD. Изпарителът, който монтирахме, е Томасето Nordic XP с мощност до 240 конски сили, много мощен. Джузите са Hana Gold и са много бързи и много подходящи за този автомобил, все пак е и боксер. Компютъра, както казахме, е King MP48 OBD с постоянна OBD връзка и корекция на горивото от 25%, в зависимост колко гориво изисква автомобила. Също така има изчистване на чек лампата, ако случайно светне. Има монтиран омаслител за клапаните, защото колата е японска и се нуждае от него. Филтрите са монтирани на лесно за смяна място и е лесна тяхната по-нататъчна поддръжка. Копченцето по избор на клиента е монтирано в купето на автомобила на удобно завиждане място с показания на нивото на него. Зарядното го монтирахме в капачето на резервара и с адаптера става лесно зареждането на самата газ. Бутилката се намира на място на резервната гума и е с общ обем 54 литра. Чисто събира 43 литра газ. С тях автомобила минава приблизително около 420 км, което е много добър разход за този автомобил. Цената на системата е приблизително 1800 лева и се изплаща за около 15 000 км. Автомобилната газова уредба е монтирана в King България, село Ведраля.